Канцлерът Ангела Меркел спечели четвърти мандат на парламентарните избори в Германия. Първите официални данни на Централната избирателна комисия сочат, че нейният консервативен блок Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз спечели 33%. На второ място остана Германската социал-демократическа партия с 20,5 на 100. Трета политическа сила стана популистската партия Альтернатива за Германия. Тя влиза за първи път в Бундестага с 12,6% от гласовете. В Бундестага влизат още Свободната демократическа партия с 10,7 на 100 от гласовете, радикалната левица Линке с 9,2% и зелените с 8,9 на 100. Очаква се германският бундестаг да бъде съставен от рекордния брой 709 народни представители. Блокът на Меркел се очаква да получи 246 мандата, социал-демократите 153 мандата и альтернатива за Германия 94 мандата. Свободната демократическа партия ще вкара в парламента 80 депутати, левицата 69, а зелените 67. Според социолози, най-вероятният вариант за коалиция е така наречената Ямайка, в която освен блока на Меркел, Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз, ще участват още и либералите и зелените. В този случай тя ще бъде подкрепена от общо 393 депутати. Самата Меркел обаче коментира, че преговорите за формиране на коалиция ще бъдат трудни и дори намекна, че до края на годината може и да не бъде съставено правителство в страната. Следващите седмици няма да бъдат никак лесни, но Християн-демократическият съюз и Християн-социалният съюз са партии, които са отговорни към страната, към програмата си и към това, което е важно за нас и хората. Вярвам, че в този дух ще постигнем успех. Същевременно водещи издружения на германските индустриалци и търговци приканиха най-големите партии в Германия бързо да започнат коалиционни преговори и да формират стабилно правителство, за да бъдат избегнати евентуални щети за бизнес-средата в най-голямата европейска економика.